Но тази година сушата пак се повтори и гладъница Пардоса. И тогава цялото село излезе на пътя. Някои тръгнаха да просят, други към Киев да си търсят работа. А треки така свърнаха в горичката и започнаха там да ядат прясна трева, кори от дървета, намазано с глина. И така съответно подивяха. Естествено, излязоха да просят по пътищата предимно и само възрастните. Малките дечица сами предварително се бяха погрижили да измрат. Имаше там една баба ли беше, какво беше, Игнатиевна и викаха, се беше специализирала да лекува малолетните от глад. Последния начин, забърква им една силно отровна каша от гъби, с малко сладка трева, така за цвят, за вкус, и им дава да ядат, и малкото, нали, така яде, и уж, че заспива от кашата, а пък се получава де-факто, че умира, нали, с малко пяна по устата. Майката целуваше детето по състареното, преждевременно сбръчкано челце и казваше: слава тебе, Господи, отърва се милото. Няма повече да се мъчи от глад в тази гладна Русия. Игнатиевна, лечителката, и тя се помотава наоколо. И тя мърмори: е, предаде Богу дух, като живо лежи. Сега в рая слуша сребърните ветрове. Игнатиевна, че спаси детенцето ми от глад.